Здравейте, посвете у нас в 9. Отново гъста мъгла на автомагистрала Струма. Знаете, вчера 7 коли се сблъскаха на магистралата като основна причина за верижната катастрофа. Беше именно мъглата. Каква е ситуацията в този час? Ще разберем от Надежда Цинцарска. Здравей! Добро утро! Ние се намираме в района на автомагистрала Струма, където вчера стана тежката верижна катастрофа. И тази сутрин ситуацията е тежка. Има изключително гъста мъгла. Дори по пътя има и много спрели автомобили, които са преценили, че не могат да продължат заради усложнените условия. Какви са пропуските обаче по пътното платно и защо се случват такива инциденти? Нека чуем от експерта от Института по транспортна безопасност, господин Иво Кирилов. По принцип би следвало да намали скоростта, но тъй като закона не казва с каква скорост, той избира скоростта, която би следвало да е безопасна. Тя може да е за него да е 90, може да е 40, може да е 20, но закона по никакъв начин не го задължава нито с ограничаване на скоростта, нито с дистанцията, която трябва да спазва. Повечето мерки, които правителството е отпуснало за подпомагане в пандемичната криза, ще продължат поне до есента. Това казва в сутрешния блок на БНТ министърът на труда и социалната политика Деница Сачева. Специално мярката 60 на 40 има средства за нея до края на месец септември. На този етап мярката, която е свързана с подкрепа на родителите за децата, които ходят дистанционно на училище, е за цялата учебна година, така че колкото е необходимо до края на месец юни, ако има и удължаване на учебната година, мярката ще продължи да действа. В класните стаи днес се връщат 7, 8 и 12 клас. От началото на януари присъствено учат и децата от 1 до 4 клас. Това прави близо 70% от всички ученици. След две седмици в клас 7, 8 и 12 отново ще минат онлайн, а в училищата ще влязат децата от 5, 10 и 11 клас. На 4 марта застъпват 6, 9 и 12 клас. Това предвижда графика на Образователното министерство, ако епидемичната обстановка се задържи и без промяна. Всеки директор трябва да организира спазването на мерките за безопасност, както са разписани в заповедите на министрите на здравеопазването и на образованието. На входовете не трябва да се допуска струпване на ученици, там ще се наблюдава дали има деца с симптоми. Движението в коридорите ще е в определените посоки, ще се дезинфекцира, стаите ще се проветряват, ще се използват и закупените вече пречистватели за въздух. Носенето на маски е задължително. По преценка на родителите, някои ученици могат да продължат да се обучават дистанционно. В денят започва директорът на Регионалното управление на образованието Ваня Кастрева каза, че в София се забелязва плавно покачване на заразените с коронавирус, след като учениците до 4 клас се върнаха в училище. По думите и в столицата малко над 1000 деца са под карантина. С увеличаване броя на карантинираните, се увеличава и броя на желаещите да преминат в обучение в електронна среда. Към този момент регионално управление е разрешило на 1700 ученика. На входа медицинско лице от училището или медицинската сестра или лекар посреща децата сутрин и обед с термометър. През вечерта се пускат UV-лампи, които унищожават всичко това, което е във въздуха. Сутрин се проветрява много добре. От тук нататък учениците, които ще бъдат в стаята, на всеки 35 минути ще им трябва по 5 минути да се проветряват. На двудневно посещение в Москва пристига върховният представител на Европейския съюз за външна политика и сигурност Жозеп Борел. Случаят Навални се очаква да бъде основният акцент по време на визитата. Снощи в Туитър Борел повтори позицията на Европейския съюз по отношение на присъдата на най-яркия критик на президента Владимир Путин. Той написа, че тя е неприемлива, политически мотивирана и противоречи на международните задължения на Русия в областта на човешките права. Иранската ядрена сделка, пандемията и Украина са сред другите теми, които ще се обсъждат в Москва. Междувременно група американски сенатори от двете партии внесоха законопроект в Конгреса с искане за налагане на санкции срещу Русия заради случая Навални.
А пред този център за задържане в Московско предградие се извиха дълги опашки. Близки и приятели на арестувани по време на протестите в подкрепа на Навални се опитват да им предадат лични вещи и хранителни продукти. Само в деня на обявяването на ефективната присъда на опозиционера бяха задържани близо 800 души в Москва. По данни на местни медии, местата за временно задържане са препълнени, а близките на арестантите понякога с дни не знаят къде точно са те. Втори ден идваме тук и се опитвам да му предам поне някакви лични вещи. В списъка има 150 души. За 20 минути пускат един човек. С това се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение. Останете с програмата на Българската национална телевизия.